Здравейте! Днес ще ви разкажа историята на Чупа Чупс, бомбонът на клечка. През 1958 година Ерик Бернат, който днес е световно известен основател на испанската компания Чупа Чупс, създава бомбон, който позволява родителите да си въздъхнат с облегчение, без да мислят, че децата им ще хицапат дрехите си отново. Спасяващият бомбон има пръчка, която служи като вид вилица. Оказва се трудно да се назове такъв необичаен бомбон. Първо, изобретателният Бернат измисля името Гол, представяйки бомбона като топка и устата като порта, в която топката влиза. Но това не го задоволява и тогава той се обръща към рекламна агенция. Експертите предлагат оригиналното име Чупс, което скоро се трансформира в Чупа Чупс. Легендата казва, че по този начин малко привърженици на стария продукт пеят като Чупа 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 Чупс. След като наименованието бива разрешено, пред Бермат възниква следваща задача – да излезе с запомнящо се лого за близалките, които набират популярност с космическа скорост. През 1961 година предприемачът се обръща към своя прочут сънародник Салвадор Дали и той слага името Чупа Чупс в цвета от лайка. Логото се отличава с местоположението си, не отстрани, а върху бомбона. През 1988 година логото е преработено. В края на 60-те години първият клон на Чупа Чупс е открит във Франция. По същото време се появява и втори завод Чупа Чупс в Испания. И след 20 години близалката вече е позната в целия свят. Пазарният успех на бомбона на пръчка се дължи на факта, че той не се продава в кутия, а се излага в атрактивни дисплеи. През 2008 година марката празнува 50 годишнина с потребителите с тържества по целия свят, който завършва с концерт на MTV в Барселона. Помислете за отличителната компания за печатни медии от 2010 година Чупа Чуп с газирана пудра от рекламната агенция в Майами Ed School. Историята на Чупа Чупс – първите близалки, пътуващи в космоса. Как бомбоните на пръчка придобиха световна популярност и защо Салватор Дали се съгласи да проектира и рисува фирмено лого? Испанската компания, която по-късно става популярна с известните бомбони на пръчка, е основана през 1946 година и се нарича Granja Actuaris. Сладките, произвеждани от компанията, се предават предимно чрез ябълков сироп. Компанията не се справя много добре, така че в началото на 50-те години е почти на път да затвори. Точно в този момент към компанията се присъединява Енрике Бернат, наследствен сладкар, благодарение на който в асортимента се появяват мармалад и други сладкиши, основният от които са пеладили, което е типичен испански бомбон. Усилията му не били напразни. След като прави фирмата наистина успешна, през 1958 година Бернат получава 50% от акциите на компанията за своите усилия. Тогава той има амбиции да изкупи втората част от фирмата и напълно да трансформира производството. Така се ражда Чупа Чупс. От самото начало Бернат се е чудал защо да прави толкова много различни продукти за един пазар, когато може да направи един специален продукт за всички пазари. През всичките тези години Бернат мечтае да създаде идеалните бомбони за деца. Затова той проучва пазара, прави маркетингово проучване и трябва да отчетем, че такива инструменти не са били много популярни по това време, но те му показали, че основните му потребители са деца под 16 годишна възраст. Докато проучванията за подобряване на асортимента са били поисквани само за възрастни. По време на изследването сладкарът научава за типичен проблем за всички деца. Бомбонът отнема време да се разтвори и като правило детето се интересува да види как бомбонът намалява. Затова децата вадят бомбона от устата си, което прави ръцете им лепкави, мръсни,
а след това и дрехите, на които те избърсват пръстите си. Родителите не ги харесват. Ето защо, въпреки желанията на децата, възрастните се опитват да купуват това сладко нещо по-малко. Бернард осъзнава, че когато създавате нов бонбон, първо трябва да угодите на родителите. Поред други източници, създаването на идеалния бонбон на Бернард е предизвикано от детски спомени, когато раздразнена майка му се кара, виждайки мръсните му лепкави ръце, след като яде бонбоните. Бернард намира компромис. Бонбонът се нуждае от държач, някакъв буфер между ръката и лепковата сладост. Първата му идея била малка вилица. Целта била постигната, ръцете остават чисти. Сладкото се нарича бомбони с вилица и се продава само в магазина на Бернард. Купувачите харесват новостта толкова много, че се решава да я пуснат в масово производство. Бернард като фен на футбола избира името гол, а бомбоните са кръгли като футболна топка. Скоро вилицата е заменена от дървена пръчка, тъй като беше по-евтина за производство и по-безопасна за децата. Името на бомбона също се променя от гол на чупс. Поред историята Бернард разбира, че името трябва да бъде запомнящо се и гол не е подходящо за това. Затова той се обръща към рекламна агенция, която предлага името чупс. На испански глагола чубар е лижа смуча. Първите на пазара бяха 7 вкуса бомбони – ягода, портокал, ягодов крем, шоколадова ванилия, кафе със сметана и мента. До сега най-популярните вкусове чупа-чупс са ягода и ягодов крем, въпреки че вече има над 100 вкуса бомбони. Първият рекламен слоган, който привлича вниманието на испанските купувачи, е чупа-чупс. В превод от испански означава смучене. Новата радиореклама е чупа-чупс. Лозунгът се оказва толкова популярен, че хората го приемат за името на бомбон. През 61 година Бернард официално преименува бомбоните на чупа-чупс. Първата маркетингова кампания включва лозунга «Es rodo y dura molt чупа-чупс», което в превод от каталунски означава «Той е кръгъл и издръжлив». Бомбоните стават толкова популярни, че след придобиването на всички права върху фирмата, Бернард елиминира останалите 200 сорта сладкиши, като фокусира всички дейности на марката върху чупа-чупс. Той лично разработва стратегия за продажби на сладкиши, за разлика от конкурентите, които излагат стоки на рафтовете. Бернард нарежда магазините да се монтират специално щандове с близалки. Освен това, те трябва да бъдат разположени на нивото на очите на малките деца. Пускането на бомбони на пръчка започва през 58 година. Тогава бомбоните струват една песета, което за времето е скъпо удоволствие. От самото начало, марката избира стратегия за позициониране като скъп продукт и винаги е надминавала своите колеги по цена. Въпреки това, бомбоните са толкова популярни, че продажбите им стигат 200 000 броя на ден. Специални камиони на марката доставят сладкиши до павилиони, супермаркети и барове. До 64-та година дистрибуторската мрежа е съставена вече от 300 000 точки на продажба в цяла Испания. Французите са първите, които опитват бомбоните след испанците. През 69-та година там се създава чуждестранно дъстерно дружество на производители на чупа-чупс. Няколко години по-късно във Франция се появява друга фабрика за сладкиши. Въпреки това, 90% от продажбите все още са били на испанския пазар, а само 10% са били продавани вън от Испания. През 70-те години бомбоните се появяват освен във Франция, в Италия и в Португалия. Краят на 60-те години е забележителен за компанията. Решено е да се замени дървената пръчка с пластмасова, която е по-безопасна, по-чиста и много по-изгодна за производителя. Но основното събитие, което се случва преди появата на близалката на международния пазар, е промяната на логото. Бернард осъзнава, че ако иска да излезе вън от испанския пазар, продукта трябва да бъде добре представен. За идеята за ново лого, той се обръща към приятели си художник, известният сюрреалист Салвадор Дали.
Според една от версиите, на гения отнел само час, за да създаде лол. Според друга, художникът прекарал часове, рисувайки повестници, което станало отличителен белег на Чупа Чупс. По един или друг начин, идеята на Дали се оказва изключително проста. Да постави червени букви на жълт фон във формата на цвета маргаритка. Логото е преработено само веднъж през 1988 година. Освен това, художникът предлага революционна идея да постави логото не отстрани, както обикновено се прави, а върху горната част на бомбона. Първо, по този начин името веднага очевидно, лесно за четене. Но най-важното е, че при премахване на обвивката логото не се счупва, цветето се разтяга и децата могат да запазят красивата обвивка. Това придава на бомбона индивидуалност и е било необичайно както отвътре, така и отвън. Когато попитали Дали защо участва в създаването на марката, художникът не се поколебал да каже: за пари. За такива поръчки сюрреалистът дори получава прякора Авида Долярс, което се превежда като стремеж към пари. Новата опаковка помогна за завладяването на международния пазар. Към 1980 година 90% от продажбите са вече в други страни и само 10% в Испания. През 70-те години американският телевизионен канал CBS пуска поредица за едноименния детектив Коджак. Циничен полицай с брутален външен вид, зает с решаването на сложни престъпления. В първите епизоди детективът пуши много, но тъй като в САЩ назрява антиникотинова кампания, по-късно беше решено Коджак да се откаже от цигарите. Вместо това главният герой започва да се появява с непроменения чупа-чупс в устата си. В началото на 80-те години марката продължава да се бори с тютюнопушенето и стартира мощна антиникотинова кампания под лозунга Къри чупа-чупс. До сега компанията участва в движението срещу тютюнопушенето. Лозунгът им е: спри да пушиш, започни да сучиш. За възрастна аудитория марката е разработила специална опаковка за близалки, подобни на цигара на кутия. На него вместо надпис, предупреждаващ за опасност от тютюнопушенето, парадират с думите „Мученето не убива“. Отварянето на нови пазари и нарастващата популярност помагат на марката да постигне рекорд в продажбите на продадените през 79-та година бомбони от 10 милиарда долара. 9 години по-късно компанията удвоила този резултат. От създаването на Чупа Чуп са закупени 20 милиарда близалки по целия свят. Това означава, че има 4 бомбона за на човек. Отварянето на руския пазар през 1989 година изиграва съществена роля за този резултат. В рамките на 2 години в Русия ежедневно се произвеждат 1,5 милиона близалки Чупа Чупс. През 1994 година бомбоните стават първите изстреляни в космоса, като са доставени на космонавтите на Международната космическа станция Мир като десерт. В края на 20 век компанията отпразнува продажбата на своята близалка за 40 милиарда долара. Освен това, Чупа Чупс надхвърля детската аудитория. Много известни хора не се поколебават да се появят публично с близалка в уста. Мадона, Майкъл Джексон, Джордж Клуни. Въпреки популярността на Чупа Чупс не само сред децата, е ясно, че не винаги и не всеки се появява публично с близалка в уста. През 1990 година компанията започва работа върху бомбони за възрастни. След внимателно проучване на публиката, производителите стигат до заключението, че по-старото поколение предпочита освежаващ вкус. Ето как започва работата по мини бомбоните с минт, без захар. Компанията се занимава с тяхното производство вече под ръководство на сина на Бернард, Хавиер, на когото баща му предава юздите на управлението през 1991 година, оттегляйки се от бизнеса. Отнема 4 години, за да се намери перфектният бомбон за възрастни, който е въведен през 1994. Малък освежаващ бомбон с необичайна триъгълна форма с буквата S в средата веднага стана търсен сред възрастните купувачи. През следващите 6 години Сминт е
Синоним на свеж дъх. Успешната маркетингова кампания, стартирана от марката със слогана No Smint, No Kiss, и помага в това. Компанията също така се присъединява към движението за рак на гърдата и започва да дарява част от всеки пакет с аромат на ягоди Сминт, продаден на фонда. Това сътрудничество продължава и донес. Що се отнесе до бебешките близалки Чупа Чупс, компанията също не спира до тук. От 2015-та собственикът на компанията инвестира около 4 милиона евро годишно в нови идеи. През цялото време се появяват различни бомбони вътре с дъвка, близалки, които боядисват езика в различни цветове, както и свистящи и експлодиращи Чупа Чупс. 21 век даде ново развитие в популяризирането на бомбоните. Сега компанията е готова да ги рекламира не само като деликатес за деца, но се появяват и провокативни плакати. През 2006 година Бернард продава марката на Перфети Ван Меле, италианско-холандски концерн, който произвежда сладкарски изделия и дъвки. Сделката възлиза на 400 милиона евро. В това време компанията вече е притежавала марки като Ментос и Фрутела. От новото ръководство Чупа Чупс имат свой талисман – Чупа Чак. Започват маркетингова кампания, наречена «Вземете живота по-малко на сериозно». Целевата аудитория на рекламата са тинейджери, които според марката са станали твърде сериозни във всичко. Затова в такава напрегната ситуация ги съветват да си вземат почивка. Близалката трябва да се превърне в онази лека и спокойна пауза, за да може всеки да се чувства като дете. Общите продажби на бомбони в наши дни годишно надхвърлят 100 милиона евро. Сега близалките се продават в повече от 150 страни по света. И така, скъпи мои приятели, в моя канал Дневниците на професор Невяна Кръстева аз правя съдържание за маркетинг всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канала. От сърце ви желая прекрасен ден!